Онзи, който вярват на Исус, те ще имат вечен живот, а който не вярва, вечно ще горят в погибелта. Онзи, който вярват на Исус, те ще имат вечен живот, а който не вярва, вечно ще горят в погибелта. Каква е ползата да спечелиш света и да имаш власт и пари, а твоята душа да не познава един ден Господа? Приемайте Христа, за да бъдеш спасен от греха и от смъртта, и ти да бъдеш в вечността в царството на Исуса. Онзи, който вярват на Исус, те ще имат вечен живот, а който не вярва, вечно ще горят в погибелта. Онзи, който вярват на Исус, те ще имат вечен живот, а който не вярва, вечно ще горят в погибелта. Каква е ползата да спечелиш света и да имаш власт и пари, а твоята душа да не познава един ден Господа? Приемайте Христа, за да бъдеш спасен от греха и от смъртта, и ти да бъдеш в вечността в царството на Исус.